Първо искам да кажа поздравление на американския отбор. Днес наистина играха по-добре от нас в всички части на играта. Направиха повече часове, повече блокади, по-малко грешки от нас и съвсем закономерно спечелиха. Така или иначе, пожелавам им успех от утрешния ден. Мачовете наистина започват от утре и аз съм сигурен, че в утрешния ден ще играем по-добре, ще покажем по-добра игра. Аз мисля, че всъщност знам, че полският отбор е един много добър отбор, много добре балансиран, с добри състезатели, много добре построен тактически и очакваме изключително тежък матч утре. Искам само да приканя всички фенове, които подкрепят отбора. Елате и утре, имаме нужда от вас и вярвам, че с вашата помощ ще победим.